Във Варна тази седмица се проведе първия кръг от националния офроуд шампионат. В него взеха участие част от екипажите, които в началото на следващата година ще стартират в най-екстремното състезание в света – Рали Дакар. Във Варна завърши първия кръг на националния офроуд шампионат. Състезанието се проведе при изключително тежки условия – кален терен, наводнени пътища и чести валежи на дъжд. Това не попречи на старт да застанат 20-те най-конкурентни екипажи в България, каращи в клас Rally Ride. Сред тях бяха и подготвящите се за следващото издание на Rally Dakar 2013. Това са Орлин Алексиев с навигатор Александър Стоянов от A2 Rally Team и Тодо Христов, който този път не бе в познатото си амплуа на борда на четириколка, а като навигатор на автомобилния пилот Георги Фиков. Всички те са представители на клуб 4x4 Adventure, който имаше общо 4 машини в състезателното трасе. Интригата за първото място се завърза още в самото начало и продължи в трите дни до финала. Много от участниците бяха съпътствани от технически проблеми вследствие на ужасните метеорологични условия и трудните терени. След повреда в двигателя отпадне екипажа Фиков Христов. Алексиев и Стоянов с тяхното Митсубиши Ево обаче продължиха с успешното си представяне след първото място в Трявна и второто в международната превара Евия в Гърция. Те бяха и сред претендентите за победа. В последния изключително труден 170 км етап трябваше да се реши титлата и призовата тройка. Малко след средата на трасето, удар в дърво повреди ходовата част и шансовете за първото място на Алексиев се стопиха. Той заложи на сигурна езда и докара до финала повредената кола, спечелвайки заслужено второто място. На първо се класира екипажа от Бургас, Веселин Радев и Атанас Георгиев също с Митсубиши. Третото място зае друг представител на A2 Rally Team, известният български пилот Ивайло Върбанов с навигатор Георги Антов. Те също имаха доста технически проблеми. В клас Т2 серийни автомобили овациите обра чаровната дебютантка Лидия Коцева с навигатор Енчо Кръстанов, които заеха трето място при своето първо участие и дадоха заявка за челно класиране в шампионата на България, където се конкурират наравно с мъжете. Класирането от това състезание определи и временното класиране за националния шампионат, където водач се Радев Георгиев, следвани от Алексиев Стоянов. Екипът на А2 е и на второ място в подреждането за Балканската Рали Райд Купа, като до края на годината ще атакуват и двете титли. Подготовката за Дакар 2013 година включва и участие в проспериращото международно състезание Балкан Маратон през септември и Рали Марокко през октомври, когато ще се тества и новата машина за Дакар. Следващото състезание от националния шампионат е в края на юни в Пловдив. We'll be right back.